разкриване на странно вещество. Там бяха скрити тайни от различно естество. Той вече има сили, има супер мъжество. Бентен. И щом се появи пред теб, ще бъдеш смаян ти. Превръща се в неземен образ твоите очи. Ужасно мощен, бърз и силен, целият блести. Бентен. Облечен в сила напред лети, сам срещу злото на всички ти. Решен да пребори дори страха. Това е най-жестокото злапе на света. Бентен. Бентен!